съм много по-спокоен, вече мога спокойно да заспя. Еми, тогава да отиваме в Кюстендил, където тези дни заловиха двама нагли брати обирджии на църкви. Знаеш ли? Брей, много работа сте имали с тия брати обирджии. Много работа напоследък. Е, сега гледай какво става. Бой сметните и това, ей! Здравейте, скъпи приятели, аз съм Данил Иванов. Намираме се в двора на църквата Свети Димитър в Кюстендил. Имаме информация от наши зрители, че тук двама братя са се опитали да отмъкнат дарението от храма. Да разберем повече от отец Стефан. Влезали са тук и върпетък на кашите, защото са и там с някакви пинсети, с някакви там отверки ли какво да бъркат. Добре, отгоре са били полицаите, значи те са хората. Са имали някакви сведения, имали са някаква информация за тази работа, за да дойдат. И тая служителката ги качва е горе там, тримата души, полицаи, проведи, които са дошли и са наблюдавали. И тия след това идват. Тук е мало мъж и жена. Ти го разправят много интересно, аз ги видях отвънка на улицата. Вика, ние запалиме, вика, свещи, вика, стърляме, да излизам и мъжа ми, вика, я гледай, вика, тия, вика, там нещо доближава, така към качета и кара пред. Двамата брати. Единият е тръгнал към качета, другия се озъртал. А тия са гледали отгоре. Полицията. Да. Видите, така ще стават цялата фатки, ще ги... Да, а да покажем само касата. Ето е касата за дарения, скъпи приятели. Това са даренията за църквата. Ето тук са бъркали двамата брати с пинсета. Значи от човека може да се очаква всичко. Човека е този, който е най-грешен на земята. От всички живи същества. От черква да се открадне. Значи това си е вземал огъня в... Джоба си е служил. А какъв човек трябва си, за да имаш психиката и въобще съзнанието да откраднеш от църква? Човек не може да има никаква психика, не може да има никакво съзнание. Това човек е без съзнание. Той човек е тъгнал вече с другия, с рогатия, който е. Децата не се ли научат, техните родители ги научат къде се намира вратата на църквата, на храма. Значи това че се чакаме. Двамата братя са пощипвали дарения не само в църквата Свети Димитър в Кюстендил, а също и в църквите Свети Мина и Свети Георги. Информацията ни сочи, че те гастролират и по други храмове в региона. Срещаме ги след като са прекарали 24 часа в ареста. На вашите екрани те са, техните имена са, братята Борис Ясен Байрактарски. Ето господа, и мир вам, дет се казва. Разбрахме, че по църквите ходите. Е, какво да бягам? По църквите ходите и какво правите там, я кажете. Кажете ми какво правите в тия църква. За тебе бе на души, бе, бе. Вярно ли е, че пощипвате така дарения? Вярно ли е това? Не. А какво правите тук? Що нощувахте в полицейското управление? Не, не сте. А това е брат. Чакай да видим брат ви. Седе, моля ви се, дайте сега на интервю за господа рефери. Моля ви се. Дайте на интервю за господа рефери. Какво правите в църквите? Я кажете. Е, моля ви. Пощипвате ли дарения? Кажете честно. Не. А, тогава защо са ви хванали полицаите и ви цял ден ви чакаме? Даже нощувахте в районното управление на полицията. На брата Сен Байрактарски не му се вярва, че господаря на ефира му дойдоха до главата. Опулил се е все едно е видял призрак. Срам ли ви е малко поне? Честно. Не ви е срам. Здрави мъже, мъже на по 40-50 години занимавате се с кокошкарски истории. А не сте пипали. А що нощувате тогава в полицията? Вие представяте ли си един човек, отива, поставя някакви сутинки на иконата и отива някой като вас, да речем, и му взима парите. Представяте ли си това колко е гнусно? Това нормално не е според вас. Слежете ли? Айде ще тичаме, добре? Ей, срам и позор. Асен, бъде го с качулката. Брат му е там. Не бъркате адреса, не се моля. Не видя, не съм мак. Срам. Не видя, срам. Често. Отива човека, вярва в Исус Христос, в Святата Тройца, в чудото, дава дарение и отивате вие и вземате дарението. Така ли става? На 50 години сте близо и се занимавате с тия простоти. Защо не си намерите нормална работа? Разбрахме с брат ви, сте спечелили нощувка в районното управление. Сега да не играете за 72 часа. Бонус! Ще ви чакаме пак! Цял ден тук полицията в Кюстендил се занимава с тези двама братя, които по всичко изглежда пощипват на врака десен джоб дарения от храмовете. Чакаме ги да излязат от полицията, за да си довършим разговора. На излизане от полицията братята ни финтират и хукват две различни посоки. Айде по този брат да тичаме! Излагате се, деца ви гледат! Гонитбата продължава по улиците на Кюстендил. Може би бързат да не изпуснат литургията.
Брат Асен Байрактарски! За вечерната молитва ли бягате? Да знаете, че он отгоре гледа! Скъпи приятели, след тази гонитба, добри хора тук от Кюстендил ни казаха, че това е автомобила на братята. Голямата ирония е, че в автомобила има икони. Дано иконите да не са крадени! Вие вече видяхте техните лица, така че имайте едно на ум, когато ги видите в църквата. Това е сега от нас за Господарен ефира, Дани Огонов. Уникални наглеци! Ето е. Малико, абе тия двамата бягат толкова бързо, ма толкова бързо, че и чистачка би се озорила да ги хване, па камо ли Дани Йорданов? Въпреки, че полицията залови братята Байрактарски, всички знаем, че ще получат смешни наказания за циничното си деяние. Затова ви показваме лицата им, скъпи приятели. Запомнете ги и се пазете от тях.